Mai o dulent, stai. Asta, dai mă tu ce. Добро утро, приятели! В момента е 5 часа сутринта, а след броени часове предстои моето първо състезание по рибов на пастърва на затворен водоем тип Area Fishing. Разбира се, в момента е супер рано, като имам оговорка с моят колега и приятел Димитър Георгиев, който след малко ще пристигне долу през вкъщи, заедно да отидем на водоем, който се намира близо до Пловдив. И разбира се, около 7 часа се очаква да пристигнем. От 8 се открива състезанието и вече в 9 започва самия състезателен процес. Ще пробваме на клатушки на Сми, на Сакура. Тъкъмът ми е сглобен от макара и въдица на марката Сакура, а именно моделите Tsubaki Trout Game. Като разбира се, всичките ми примамки са оборудвани с единични клуки без контри. Много удачни са моделите на Сакура от новия, разбира се, сезон, където клатушките и самите воблери с Area модел са оборудвани с единични клуки без контри, специално снабдени за този тип риболов. Състезателните условия ще бъдат обяснени по-късно в това видео, надявам се, че ще снимам по времето, в което обясняват правилата, и надявам се, ако има риби, ще ги видите. Пожелайте ми късмет и ми стискайте палци. До скоро! А кой ще ти така най-лови си любими? На всички имам, на всички имам риби. Кой мислиш да започнеш? В смисъл сега, времето е слънчево, няма облаци. Ако почне да тече, ще пробвам нещо зеленитово тогава. Да. Ето сега като почне да... А според тебе розовото ще работи ли като напече или по-трудно? Трябва пробвам. Трябва пробвам. В принцип розово е такова, ако изкрещо. Да. Аз според тебе, кое е най-удачно така почва? Смисъл? Здрасти. Тая дали е добре? Не, ти си ги извъртиш, бе. Е, тая? Си ги върти, значи е това, след това стартира. Или е това? Е това или е това? След това ще почнем да пивам. Това е? Това е логата. Ти са Area новите на Сакура. Така ли? Да, Area с единични без контри. Мога да тестваш, бе? Ще ги тествам, да. 2,6 грама. Много хой бъдър. Много са грамотни. Опа, извинявай. Пожалуйста. 2,7? Да. Перфектно е, човек. Ако искаш, мога ти дам след това да помяташ нея. Дори е... Да, ще ми дадеш на края на състезанието да пробвам... Даже ако искаш и да зависи от манш, бе. Сега никога. Добре. Искам да метна една около 5 игра. Знаеш как лета, бе? Това е така. Това е много хубава вълца. Това е моята вълца. 2 до 7 грама. Няма хубава тъса, хубава част. Хареса си я? Да. Тебе каква? А 3.10, 3.12 ти беше предишно. 3.12 беше моята и тя беше супер, ама за река. Да. Ма и та за река, за малка река. Ставаме, тя си е така, тя си е стримова вайца. Охо, не цяло. И за костури е много приятно, защото е чувствително много. Да, обаче тя работи е до тук. Тя работи цялата банка. Така е? Не е само върха. Гледай до къде се движи. Да. И нали? Стоя се бърз. Мале, ако са тия големите повеки, лай една да ми удариш, ще видиш. Константин Куртев. Б3. Лопата се брата са, няма какво.
Добре. Записахме един много добър първи манш с Петриви. Втория манш, за съжаление, спахме на много гадно място и записахме 0. И сега третия е с дуелите. Сега ще видим с кой ще се състезавам. Константин Куртев! Бедам! Оле, оле, оле! Ай, честито! Ай, сега да видя какви сте майстори на шараните, айде! Без сън! Валай си плюс! Манш, две риби. Сравнително добър резултат. Май от големите пастери. А може ли да се? Според мен това може и пастърва да обаче. Аз като гледам пастърва, не те толкова гледат. Колко време има, нали? Да не се дадем да свърши. Гатър ми си аванс. Долу спорви си? Да, 0.14. Няма да те стегне. Това е само пастърва. А то няма пастърва. Да. Май е пастърва. Това според мен е по-скоро пастърва. Аз като гледам как го да тегне, ако е пастърно, ще се показвам сега. Не е хода да малко. Значи може се да е пастърно поне 2 кг. Моля се. Ала как да. Аз си варих ефка една така, не видях така. Моля? Писахме ли една, а? Защото знам, че на Филип Матушки са върху него закачени. Сечка, бе, молица. Да свади неговата, глеба. На розовата клатушка. И ме взе в паузата. Ма те взимат и на 2 минути. Пятяска, трябва, че има изкарани над 5 кг човек на 20 грама възлова, сега не трябва да се спасат. Значи тази кара. Имаш два варианта. Късаш и продължаваш рибова или вадиш и се прави. Не, откачи се.
Благодаря. Десетия напред, нали, много часа.